Знаеш ли, че ако не можеш да приемаш комплименти, любов, помощ, пари, ти сам блокираш манифестацията си. Ще ти обясня какво точно казва невронауката и как да препрограмираш ума си, за да приема повече. В предната част на мозъка нарича се префронтален кортекс. Там се инсталират нашите вярвания, модели на мислене, навиците ни. Той насочва вниманието към това, което мозъкът ни потвърждава – нашите вярвания. Това е класическото явление, известно като потвърждаващо присъствие или confirmation bias. Ако имаш някои от следните вярвания: аз не заслужавам, аз не знам как да приема, не мога да приема нещо такова, запази го за себе си, няма нужда, спокойно. Аз не мога да получавам. Тоест, не знаеш как да приемаш, мозъкът ти автоматично намира доказателства за това. И по този начин блокираш автоматично шанса да получиш нещо добро. Приемането трябва да бъде препрограмирано преди мозъкът ти да ти помогне да получиш повече от това, което отричаш. И ще ти дам пример. Чуваш комплимент и вместо да кажеш благодаря, ти веднага реагираш с отбранителна позиция. Не, аз нищо не съм направил, то просто така си, ето това не е от мен. Не, ако това ти звучи познато, съжалявам, обаче ти блокираш потока на изобилие към себе си. Но спокойно. Има две много мощни практики, които можеш да започнеш още от сегашния момент да ги практикуваш, за да промениш това. Първата е благодарност. Всеки ден отделяй по 2-3 минути и зареждай нещата от живота, за които си благодарен. Например, най-добре е да се прави всяка сутрин или вечер преди да заспиш, защото тогава достъпът до подсъзнанието е най-силен. От друга страна, благодарността е думата с най-висока вибрация и по този начин пренастройва мозъка ти към изобилие, не към липса. Практика номер 2. Приемай комплименти. Когато някой ти направи комплимент, кажи благодаря и го приеми с усмивка, повярвай го. Когато някой тръгне да ти помага или има желание да ти помогне, не му отказвай: аз мога да се справя сам. Не, човека не ти вижда като слабак и за това да иска да ти помогне, а просто го е почувствал вътрешно. Приеми тази помощ. Когато някой ти поднесе подарък или направи мил жест към теб, не се отдръпвай. Приеми го с усмивка. И това автоматично изпраща сигнал към мозъка. Аз мога да получавам, аз го заслужавам, аз съм отворен към това. И запомни нещо много важно. Приемането е навик. То не се случва просто е така. Трябва да го тренираш. И колкото по-често го практикуваш, толкова повече мозъкът ти ще започне да вижда такива възможности и ти да бъдеш по-отворен към тях. А ти приемаш ли комплименти или по-често си в отбранителна позиция? Сподели ми долу в коментарите и не забравяй да ме последваш за още.